Нови 3 милиона дози ваксини срещу COVID-19 ще купи държавата от Pfizer и Moderna. По този начин да получим изключително добро покритие на населението и постигане на така нареченият колективен имунитет. Кюстендил въведе маски на открито заради скок на заболелите. Трябва да се спазват мерки. То не е само в България, това е в целия свят. Дали това е най-удачно? Аз лично не мога да преценя. Британската певица Рита Ора облече българска носия за новия си клип. Това са късните новини по света и у нас в сряда, 10 февруари. Добър вечер! Пожар в столичния квартал Геомилев. Пострадали няма. Изгоряла обаче почти целият етаж от двуетажна сграда. Пожарът е избухнал около 21 часа след силен взрив, който е счупил и стъкло на паркиране наблизо кола. В изгорелия апартамент живее възрастен мъж, който в момента е в провинцията. На място дойдоха синът и дъщеря му, които оказаха съдействие за достъп до апартамента и през входната врата. Все още не е ясно какво се е взривило, но вероятно става дума за късо съединение. Екипи на пожарната бързо потушиха огъня и на място дойдоха експерти, които ще установяват причините за инцидента. Търси се и собственикът на пострадалия автомобил. Сигнал на 112. Аз понеже живея наблизо, веднага дойдох да видя. Информираха ме. Много бърза реакция, мигновена на пожарната служба. Това, което знам със сигурност е, че няма пострадали хора, което е най-важното. Има само материални щети. В момента се обработва и се изследва от специалист обекта. Надявам се утре да имаме данни повече каква е причината за пожара. Към Варна задържан е шофьорът, който днес блъсна кола и след това удари 18-годишен пешеходец на спирка Явор. 32-годишният мъж е бил с отнета шофьорска книжка. При ареста му е установено, че е употребил 3 вида наркотици. След катастрофата шофьорът е избягал от местопроизшествието, без да окаже помощ на блъснатото от него момче. После е укрил колата си, като е свалил и регистрационните табели. Пострадалото момче е в болница с комоцио. Чухме силен удар, блъснаха с две коли. Едната беше с розови лепенки облепена, обаче избяга. Удариха едно момче, ученик, младо. Целия в кръв беше, не знам после. Дони линейка, демаго. Имаше много хора и се чуха страшни спирачки. Много силен беше удара. И след около 1-2 минути две коли просто избягаха. Огромна пукнатина под колоните на автомагистрала Струма край Малобучино. От Агенция пътна инфраструктура казва, че опасност за пътното съоръжение няма. Според агенцията, обилните валежи са нарушили настилките под магистралата. След обед започна възстановяването им. Предстои изготвянето на проекта за подобряване на отводняването, съобщават още от Агенция пътна инфраструктура. Какви превентивни мерки ще се вземат срещу бъдещи проблеми, очаквайте утре сутрин в Денят започва. И към COVID-обстановката у нас. Трета поредна седмица ръст на новите случаи. Вече два поредни дни процентът на заразените се задържа над 9, докато в края на януари беше спаднал до 4%. Обобщението и анализа на данните очакваме утре от Националния оперативен щаб. В същото време стана ясно, че страната ни ще купи допълнително близо 3 милиона дози ваксини от Pfizer и Moderna. Така всеки българин ще има възможност да избере с кой препарат да бъде имунизиран. Над 2 милиона и 800 хиляди ваксини ще купи държавата от Pfizer и 460 хиляди от Moderna. За да могат всички български граждани да имат възможността да избират с коя ваксина да се ваксинират и по този начин да получим изключително добро покритие на населението и постигане на така нареченият колективен имунитет. До момента страната ни е осигурила милиони ваксини за българските граждани, обясни Бойко Борисов. След 300 милиона, близо 9 милиона допълнително за безплатни и доброволни ваксини. Пълзат леко нагоре данните,
но мисля, че с усиленото вакциниране и с броя на оздравелите трябва да държим ситуацията. Още над 8 милиона и 700 хиляди лева са отпуснати за 8 общини в страната. Лисичово, Белово, Смолян, Плевен, Радомир, Мездра, Сливен и Болярово за инфраструктурни, спортни и културни проекти. Имаме един от ГЕРБ, само днес кмет, или двама. Другите са от БСП, от ДПС, независимо, подкрепено от десните. От целият политически спектър има кметове. Това го казвам просто, ако някой каже, че предизборно се раздават пари, че става просто за кметове от всички политически партии и хората там ги чакат, защото са им много важни. По-късно пред австрийския бизнес премиера изтъкна предимствата на страната ни за бизнес инвестиции, влизането в банковия съюз и механизма ERM2. Европейския банков съюз се наблюдава пряко от Европейската централна банка и чакалнията, в смисъл. Всяка една финансова операция в България е една сметка в ЕЦБ. Това гарантира абсолютно чистота, прозрачност. А на една държава, когато финансите са и бели, рано или късно всичко става бяло. Приоритет на кабинета през последните години е образованието, в което са инвестирани милиарди, обясни Борисов. От днес в Кюстендил носенето на маски и на открити обществени места е задължително. Причината – драстичното увеличение на заразените с коронавирус през последните дни. Новите мерки са в сила до 21 февруари. Тази сутрин специален пропускателен режим в диагностично-консултативния център в Кюстендил нямаше. Охраната обаче следеше стриктно да се спазва дистанция между пациентите, чакащи пред кабинетите за преглед. По принцип, хората вече са свикнали и редовно си носят маските. Много редко са това изключение, някой да не си е сложил маската или си е сложил и така под носа. Заради струпването на много хора пред кабинетите в поликлиниката, по разпореждане на областния кризисен щаб, на всички влизащи в сградата ще се измерва температурата. На всички ще се прави термометрия, т.е. за наличието на висока температура. И след това, ако вече има някакво съмнение и нужда от антиген тест, ще бъде направен. На място там предполагам? На място, да. От кризисния щаб в Кюстендил отчитат, че при сегашната вълна заразяването с коронавирус става много по-бързо в сравнение с предишните случаи. Затова и очакват информация, има ли вече в страната случаи на новите варианти на COVID-19. За момента в града няма ясно изразено огнище, от което да е тръгнала заразата. От опита, който имаме, заразяването става изключително в семейна среда и на месторабота. В Кюстендил днес повечето хора бяха разбрали за новото изискване за носене на маски на открито. Защото трябва да се спазват мерки. То не е само в България, това е в целия свят. Дали това е най-удачно? Аз лично не мога да преценя. От днес са задължителни маските на откритото в Кюстендил. Добре. Какво мислите? Трябва ли да се носят и ще помогне ли това да се намали броя на заразените тук в града? Съмняваме, че помогне, ама... За сега от кризисния щаб в Кюстендил не обмислят прекратяване на учебните занятия. И политика. Нова изненадваща коалиция ще се бори за гласовете ни на предстоящите избори. Тя е съставена от две парламентарни партии – НФСБ и ВОЛЯ. Лидерите Валери Симеонов и Веселин Марешки обявиха в Народното събрание съвместното си участие в изборите на 4 април. За намерението си за общи действия, лидерите на НФСБ и ВОЛЯ намекнаха снощи в предаването на БНТ референдум, а днес официално го обявиха в парламента. Очакват да получат нужната подкрепа и да участват в следващото управление. Оповестиха и най-важните си приоритети. Категорично повишаване на доходите на българските граждани и възстановяването и развитието на икономиката. Няма как да не издигнем в приоритет насърчаването на малкия и среден бизнес и не на последно място наш приоритет, както всички знаете, недопускането на ДПС отново във властта. Веселин Марешки увери, че 100% подкрепя казаното от Симеонов и добави още. Считаме, че е справедливо и честно българските пенсионери да имат право минимум на безплатни лекарства. Безплатни лекарства за ученици до 18 годишна възраст. Неграмотните, тези, които са рецидивисти и нарушители на българската конституция, да нямат права. Да нямат права да гласуват, да определят съдбата на тези, които са честни към българския народ и към българската държава.
Трябва да припомним, че отношенията между лидерите на НФСБ и ВОЛЯ не винаги са били толкова добри. Марешки искаше оставката на Симеонов като вице-премиер заради обидата към майките на децата с увреждания. Призова го да напусне заместник-председателския пост в Народното събрание. Но явно времето е изгладило противоречията им. Сега и двамата са единодушни, че в момент на криза държавата има нужда от обединение на патриотичните сили. И още за предстоящите избори, отлив от желаещи за членове на секционни комисии отчитат в някои райони на страната. Причината – коронавируса и неизвестните около организацията на вота. Дългогодишни членове на комисии са и в дилема – дали да се вакцинират преди вота и изобщо ще има ли време за това. На 4 април ще гласуваме, за да подредим следващия парламент. Но ще има ли кой да ни дава бюлетината и после да брои гласовете? Някои казват, ние няма да участваме в тези избори, ако не сме вакцинирани. И противоположното мнение, ние няма да участваме, ако ни задължат да се вакцинираме. В моя район има около точно 100 секции. Значи ние трябва да осигурим поне по 3. Много хора се притесняват чисто за здравето си. Това е проблема на отлива. Мислим във вариант секционните избирателни комисии да няма досег с други хора. Смятам, че не трябва хората да се притесняват. Трудно би било повечето членове на секционни комисии да са вече преболедували COVID-19, смята Иван Кърчев, който от 11 години участва в правенето на избори в Пловдив. Здравният статус на едно лице представлява лични данни. Хора, които са преболедували, но не са били членове на секционни избирателни комисии до този момент, много трудно ще се хванат и да осъществяват тази дейност, тъй като тя си е много специфична. Възможни ли са струпвания на хора? По закон в секцията могат да присъстват застъпници. Ако в ЦИК имаме регистрирани 20 партии и всяка една от тях упражни своето право да излъчи свой представител или застъпник, то тогава в едно помещение ще имаме 40 застъпници и представители на партии. И като се добавят наблюдателите и членовете на комисията. То тогава означава, че в едно изборно помещение, най-често това е класна стая, е възможно, закона го допуска, да присъстват едновременно близо 50 човека. Проблема по-скоро според мен ще бъде там, където се предават материалите и там става едно струпване на огромно количество хора. Сега очакванията са насочени към здравния протокол. Той да регламентира събирането на хора. Признание за грешки на Брюксел при осигуряването на ваксини за европейските държави, председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен отчете забавяне в одобрението на ваксините, но защити колективното им поръчване. В дебата участваха и български евродепутати. 17 милиона са вакцинираните до сега европейски граждани, а 26 милиона дози са доставени в държавите членки, отчете фон дер Лайен пред евродепутатите. Тя призна грешки, но и защити политиката на Брюксел. Закъсняхме с издаването на разрешение. Бяхме твърде оптимистично настроени по отношение на масовото производство на ваксини и може би бяхме твърде сигурни, че поръчаните дози ще бъдат доставени на време. Трябва да си зададем въпроса защо се случи това и какви са поуките за нас. Но все още съм дълбоко убедена, че беше правилно решение всички държави от Евросъюза заедно да поръчаме ваксините и да ги разпределяме солидарно. 4 часа продължиха дебатите в Европарламента с множество въпроси и призиви към Еврокомисията, включително от България. Защо ваксините, които се произвеждат в Европа, не остават тук? И има ли пропуск в договорите? Има нужда от ясни отговори. Има нужда от прозрачност. Призовавам комисията да започне общоевропейска кампания срещу дезинформацията и активно да се намесва, когато националните власти се провалят в набавянето на ваксини за хората. Моят призив е към комисията да подпомогне и страните членки в вакцинационните кампании и по регионите. По какъв начин ще бъдат подпомогнати, насърчени или санкционирани държави членки, които значително изостават с скоростта на вакциниране? Еврокомисията обеща създаването на съвместна контактна група заедно с Европарламента, която да следи процеса на вакциниране в Евросъюза. Още детайли за злополучната експедиция, при която загина алпинистът Атанас Скатов, станаха ясни днес. На групата се е наложило да правят въже от дрехите си, обясни менеджерът на Скатов пред премиера днес. Според нея, цял участък от пътя към върха е бил необезопасен.
Атанас Скатов е изпълнил абсолютно всички разпореждания на ръководителя на експедицията, обясни менеджера му Мария Илиева. Тръгнал си надолу, както са казали, но за съжаление фирмата там нито въжета осигурила, нито кислората осигурила, нито палатки осигурила. Цял участък по трасето не е бил обезопасен, обясни Илиева. Наложило се участниците в експедицията да направят обезопасително въже с плат от дрехите си. Правителството е платило разходите по транспортирането на тленните останки на Атанас Катов от Пакистан до родината. Още веднъж да изкажа съболезнование, да се преклониме пред него, защото, пък казвам, много хора го харесват, обичат и... Държавната гаранция в случая, че ще платиме парите, тя вече е платена. Пред посвета у нас, менеджера на непалската експедиция до К2, Канишур Гургей, обясни, че по трасето към върха има много стари въжета. Има много стари въжета по пътя към върха. Атанас е много опитен катерач, той знаеше кои въжета са стари. Германската застрахователна компания все още отказва да изплати обезщетението. Българският консул в Исламабад вече е получил всички необходими документи за транспортирането на тялото на Скатов. Вниманието, което цяла България му оказа и подкрепата от много хора е нещо, което той... Сигурно от някъде ни гледа, ако оценява сега. Атанас Катов загина на 5 февруари при слизане от лагер 3 под връх К2, най-трудно достъпния 8000-ник на планетата. И за един граничен казус сега, бесарабски българи не могат да влязат у нас, защото румънските гранични власти не ги пускат, въпреки че показват всички нужни документи на границата, платили са си за PCR тест и са изпълнили всички формални изисквания. Вече месеци наред е невъзможно да влязат в България. Аз имам кръвна връзка с България. Баба ми и дядо ми са българи, майка ми и тя. Искаше ми се да види племенника си, да се разходи из България, но не стана. Такъв е опитът на Оксана. А Валентина изпуска деня и часа, в който трябва да дойде, за да получи българското си гражданство. Имаме деца, имаме роднина. И за това да можем да се передвигаваме, да се отставаме, да ходим на гости. Румънците изобщо не ги допускат да минат през тяхна територия, за да влязат в България. Аргумент няма. Или има, но всеки път е различен. Един път им липсвали документи. Дори и когато им се предоставят тези документи, не ги пускат. Втори път не били официални. Писма от българска държавна институция. Трети път не ги разбирали. Преведени бяха, с документите бяхме безупречни и пак не ни пуснаха. Валентина и десетки други бесарабски българи изпускат часа си за получаване на българско гражданство. Когато лицето не може да дойде, той си пропуска този ден, презаписва се за друг или се отказва изобщо. Това реално възпрепятства България да реализира своята държавна политика по отношение на българите в чужбина. От румънското посолство не ни отговарят. Има ли някакви ограничителни разпоредби? Междувременно обаче от външното ни министерство съобщиха за БНТ, че са уведомени за проблема, тъй като случаите са свързани с представители на българската общност, макар и да са граждани на Украина или Молдова. Ведомството ще окаже съдействие на сънародниците ни. Въпросът вече е отправен към румънския консул в София и са дадени указания за осъществяване на демарш на посолството ни в Букурещ пред Министерството на външните работи на Румъния. В Гърция сблъсъци при протест на студенти и преподаватели пред парламента заради спорен проектозакон за създаване на специални полицейски сили в университетите. Съобщава се за поне 20 ареста. Демонстрации имаше и в Солун. Текстът се обсъжда от няколко дни и трябва да бъде гласуван в рамките на денонощие. Около 5000 демонстранти в Атина пренебрегнаха забраната за събиране на повече от 100 души в условия на пандемия и заклеймиха авторитарния подход на правителството. Полицията използва сълзотворен газ и шокови гранати. Спорният проектозакон предвижда създаване на специален полицейски корпус от 1000 души за гарантиране сигурността на висшите учебни заведения. На тяхна територия ще може да се монтират и електронни системи за сигурност. Противниците предлагат вместо полиция наемане на допълнителна охрана и осъвременяване на мерките за сигурност. Не са дали и 1 евро за отваряне на университетите, но ще похарчат 30 милиона за полиция в кампусите. Искаме парите да отидат за по-добро образование. Лявата опозиция Сириза настоява за отлагане на вота и обвинява кабинета, че използва здравната криза около COVID-19 за прокарване на непопулярния проект през парламента. Сега полицейска намеса в гръцките университети е допустима само при искане на ректората. Според управляващите, тези положения са отживелица и се използват за прикритие на беззакония.
Престъпленията са отговорност на полицията и на никой друг. Не е работа на ректора да лови наркодилъри, хора, които правят коктейли Молотов или вандали. Въпросът с полицейското присъствие в университетите е деликатен в Гърция след кървавото потушаване на студентските вълнения в Атинската политехника през 1973. Недоверието между студенти и силите на реда се задълбочи и от сблъсъците по време на финансовата криза. Урагани ветрове в далечния изток на Русия, вятър със скорост 35 метра в секунда. Духа в района на Магадан, ураганът изтръгна дървета и отвя покриви на десетки сгради. Временно беше спрян и градския транспорт, а самолетите излитаха със закъснение. Няма данни за пострадали хора. Завършваме с любопитни кадри. Британската певица Рита Ора се завръща на музикалната сцена с видео заснето в България. Парчето е написано съвместно с Дейвид Гета и рапъра Гими, а клипа, който всъщност е късометражен филм, е заснет в Перник. И навръх Бузлуджа Рита Ора и нейният балет обличат Иноси, а цялото видео на песента Bang ще можем да видим на 12 февруари. Още новини може да намерите в сайта ни и в мобилното ни приложение. Времето сега с Влади Ковачев. Спокойна нощ!